Здравейте, казвам се Камелия Желева, по-настоящем съм учител на група пчели. Всеки един етап до 7 годишна възраст е изключително вълнуващ и интензивен в живота на малкото дете. Когато станат на 6 години, в тази четвърта подготвителна група, те тръгват по последният мост между детската градина и между училището. Самостоятелността, разбира се, е може би единият стълб, да го наречем, в тази насока. Самостоятелното справяне. Едно дете трябва да умее да организира своето време, защото в училищният живот това е нещо, което се изисква. През изминалата учебна година си поставихме едно предизвикателство. То беше предизвикателство и за нас, и за децата. Това беше една серия от проектобазирани уроци, която носеше общото название Околосветско пътешествие. Всеки един месец ние стягахме багажа, взимахме паспортите, които бяхме подготвили на децата и отивахме да пътешестваме изцяло един континент. Включвахме най-различни уроци, правихме проекти, правихме макети, като например пингвините с папие-маше. Успяхме да въоръжим цялата група с бурканче C200, балон, хартия и много търпение. В началото на учебната година нашите стени са бели и когато стигнем до края на учебната година, нашите стени са изпъстрени с творчеството на децата. Виждайки това, виждайки тяхното творчество, нещата, които са изработили, са там, на стената. Виждайки това цялото натрупване, те разбират простичкото, че ако искам да успея, трябва да се трудя, трябва да се старая. Някои уроци няма да ми бъдат толкова интересни, но други ще бъдат страхотни. Но аз мога да се справя. Мога, зная, искам и ще успея. Въпрос на време.